Не интересен двор. То му се е паднала и сега, за съжаление, кръг, той като мен е с някаква гадна карта. Бернардо Силва му се е паднал от гарантирания, както на мене. Шева не е добър, Кембъл е бавен вече, не е добре за това ниво на играта, не е бавен. Бавно се обръща, Тромов такъв, не е повратлив. Но това не значи, че няма да отпадна са. То не е до отбора. Искам да изпълняват командите ми. И по-обрия да победи. Ако е по-добър, значи го заслужава. Засада беше, засада. Видял съм го споко. Той играе с някаква агресивна атакуваща система, защото много са му тръгнали бековете. Двамата много са тръгнали. Бернардо. Пантерата бе изцентрирането. Бе, габра. Загуба, ясно. Дам всичко от себе си обаче. То само едно и също прави. И си подава на тия двамата и това е, няма да ти освобода место. Ти сам си го освободиш, ако можеш. Благодаря и ей. Вдигна се във въздуха изведнъж. Какво стана? Някакси му взех топката. Това е ея. Това е глича. И то Рафа с супер малко сила. Аз го гледах по принцип. Супер малко сила има. С пребори. С гулик мисля вече. Първа топка загубена. Всяка първа топка е загубена. Няма проблеми, ей. Знаеме какво си решило. Въпросът е как ще стане. Аз не се предавам естествено. Опитвам се да прецакам освен съперника ми и ей. Играят двама на един. Па!
пласкам гулит, не, той решава, че ще ме провали, той решава, че ще ме провали, благодаря и ей, благодаря, 1-0, аз, некъв невероятен шпагат на Блан. Това сега не е фал за картон, нали? Понеже за мене няма картон да дадеш. Това е пас, това е пас на играча с 93-4 плюс пас. Да не кажа 97 шорт пас. 94 дълъг. Някакво. Е така се правят пасове. Ето. А! Не очаквах да го изпусне. А, даде му в крайна сметка и жълт картон. И не очаквах да го изпусне. Заслужаваше обувкар. Заслужаваше. Благодаря ти, Килиан. Благодаря ти, Килиан. Благодаря ти, Килиан. Много ти благодаря. Благодаря ти, Гулит. Много ти благодаря. Добра преднина даваш на отбора. Шанс. Груба грешка от моя страна. Ама груба грешка. И това се случва, като правиш груби грешки. Минава покрай гулите, той не мога да я хване. Добре, че Шева няма ден. Е,
избрал Килиан. Килиан ми беше по-съмнително да я вземе. Гулици мислих, че я взима 100%. После. Той гулици от насра. Гола се пече изравнителния. Сега е момента да Диньо да бъде сменен. Пасове. Опасната контра. Его гол. Някакъв невероятен късмет за мен е този път. Браво, Вишмайхил, браво, Вишмайхил. Естествено! Благодаря и ей! Благодаря и ей! Чак ми прави да се успокоя, видите ли? Е, това е играта! Това е играта! Играеш по-добре целият матч, подаряват му двата гола. Подаряват му два... Няма фал тука! Няма фал! Естествено, понеже за него няма фал! Той го измести с 5 метра, но няма фал! Когато е за мене, фаловете се свират веднага, веднагически. Веднагически, но понеже е за него,
Съдията нищо не е видял. Нищо. Какъв фаул за него? Фаул за него? Не, такова нещо няма. Фаул за него? Не. Фаул, той за мене? Не, само за него се свират. Паза беше, това беше фърст тайм пас. Заклеем ви се играта. Сега ако падна, играта ще ме е била. Фърст тайм пас и излизаше сам срещу вратаря. Но не, няма. Тя играта реши, Жорко пада. Пето сам срещу вратаря не може да, не може да я вкара. Ево и ей. Благодаря ти. Благодаря и ей. Благодаря. Много хубаво. Много си готина. Страшна игра. Великолепна. Невероятна. Абсолютно реалистична. Абсолютно точна. Абсолютно точна. Това е. Това е. Абсолютно точна игра. Винаги си била такава. Точна, адекватна. Всичко е както си трябва. Точно както и трябва. Адекватно си. За двамата са точни нещата. Точни нещата. First time пасове за едните стават, за другите не стават. Ще ти шътка, ще ти прави спокойно после. Естествено и ей. Благодаря ти. И ей, много ти благодаря. Много ти благодаря. Направих достатъчно. Сега само ще ме е беше. Ясно. От тук нататък почва ебането. То е ясно. Ясно, пределно ясно. Естествено, благодаря и ей, естествено, естествено, за да ми шъткат сега следващата атака. Естествено, че няма... Каква засада на... Какъв е вземил, като той не е играл с топката, бе? Какъв е вземил, бе, хора? Какъв е вземил в засада, бе? И ей, моля те, моля те. Поне като ме бие, да ме бие той, не ти. Моля те, и ей. Моля те, това искам, не искам нищо повече. Да е адекватно, какво е това? Той не е докоснал топката, не влияе на играта. Паса е към Елзебио, към Златан, тя ми очита засада на Елзебио. Сами го спъват Гулит, няма фаул. Естествено, че няма фаул срещу Гулит. Това е за мене.
Не, не е фал. Как ще е фал това? А, няма картичка обаче. Защо да има картичка? Защо картичка за това да даде? Тука препречване, няма препречване, то го спира топката тяло с тяло, не му дава да минава, бута го, няма проблем, няма проблем, за играта това е абсолютно допустимо действие. Така е решила играта, така го е решила, за мен е едно, защото съм българин. Зония сега ще ми вкара в 120-та минута и това е, и ще се радва, ще ми шутка и това е. Ще ми вика, успокой се, а не, кик-оф направо ще вкара. Не, не успя. Естествено и е... Сега да ми шътка. Това е естествено. За неправилно дишане. Неправилно дишаш, Горецки, ти дават жълт картон за тебе. Чак негова ли бе? Удря се в Недвед, излиза за него. То съдия е абсолютно корумпиран. Това е сега нова свирен матч от тази група. И до му сега трябва да падне, т.е. да бие. Айде бе! Айде бе! Мишок! Кво ми правеше ти? Да се успокоя ли? Няма сили гулиц. Ай така за една атака. Кик-оф ли ще? Да. Не. Да го духаш. Тука поне 10 минути 15 ще си почина след този матч. Много нерви, много нещо. Много нерви изхъбих този матч. Много нерви. Сори ако много съм викал и псувал, ама много някак. Много се изнерви. Най-много се изнервих, че това ми прави шътка ми. Това ми изнерви най-много. Гули тука безкомпромисен.
После аз се настрах и му дадах началото на второто шанс. Много хубав гол. Което си е си е излъга си. Шмайхел показва класа тук. И Финес 19. Пълна сила. Ми прави спокойно. Аз съм спокоен, приятел. Тук голит направо го уби, дигни или кой е. То беше излезнал вече в гол. И Златан показа хладнокръвие. Кой каквото повика от кого се обадил? Шест на 10 спасявания. Гол и асистенция за Мбапе. Голит и той гол и асистенция. И заслужено. Заслужено. Двайската ги направихме. От тук нататък, каквото сега ви покажа. Надявам се да направя 23, вече имам 7 мача. Много се надявам на 23, но дано не ме спре играта. Това е за сега, успех на всички.